даже на Левски Матей Маркович, който пък в първото полувреме, в 30-та минута на първото полувреме се намеси по страхотен начин при удара на футболиста на Славия. Тук твой коментар за тази намеса на Маркович, разбира се, и как комплименти за неговия треньор и наш чест гост-анализатор. Разбира се. Ами, такъв тип удари, фалцови, насочени във ъгъла, са доста трудни, защото във всеки един момент топката може да промени траекторията си. И поздравления за начина, по който успя да се разтегли така, и да избие топката. Тук вече, както каза ти, идват и вратарските тренировки, които явно са си дали ефекта, но наистина е едно страхотно спасяване и показва, че е концентриран по време на целия матч. Струва ми се, че чисто физическите му данни са достатъчно добри за един стойностен вратар.